Да. Аз да си пуша, то ми се тая, вече го имаме това предупреждение. Не се качи отгоре. Кое? Само пише, че консумацията, която използваме в този лайф, може да вреди на другите. Моля ти за дишай там. Да, какво добре? И да гледам. Искам да го видя. Прекрасната гледка. Не го показвам. Не, хората, тя ще го пърка. Тя ще го пърка. Да, това беше брутално. Трябва да си изтеглиш лайфа. Трябва да си го изтегля, това трябва да го имам просто. Не бе. That's not fine. That's not fine. Кракъм. Що си толкова твърда, ма? Тренирам. Трябва да спре с мен толкова. Четворка. Не. Не става. Не ми замина. No cuatro. Не ми замина вейпа. По света и у нас, ма не и у вас. На къде? Поставяме си една здравей, как си искам да се запознаем. Приятно ми е, Любчо. Не търся запознанство. Да, так, възглавници ще си рието. Но да, вижте каква скромна приятелка имам. Не добри приятелки. Уоу. Завинаги. И тук пише Весела Коледа. С мартеница. Как сме? Много сме фън. След това падане направо. Няма да излизаме никъде, оставаме си тук. Няма да излизаме никъде. Те питат как сме. Не бе, Габи беше написала на къде. Аз казах, че няма да излизаме никъде, защото няма да излизаме никъде. Ако се нови, включвайте се в чата, който... Много често почнах да пускам лайфове. Инфлуенсърка ще ставаш. О, от най-големите. No sé cómo explicarte. Що ли влезна? Къде бе? Еми, 100 пъти те питам. Еми, не съм прочела нормално. Пиес ли маста? Абе, това е на български, ма. Пиеш ли мъж? Ника. Не знам какво е това. Мъщеница. Не знам какво е това. Пия си водки, по принцип и уиските. Уиските. Окей. Окей. Я ме качи, познаваме си. Не. Не. Матен. Осе това. Не. Пия само водки и уиските. Други работи не. Съблечи се гола да те видим. Не. Качи ме, познаваме се. Какво е? Не знам. Не качам никой. Вече. Искаш ли, приятелка, да ми... Станеш, Любчо се казва. Не. Не желая. Коя си ти, ма? Кой си ти, бе? Какво е това, ма? Чакай, искам да се заглуша.